Здравейте, тук съм на умрялото куче пътечката, много хубава пътечка, крос кънтри са води, нещо такова, не е от трудните. И днес ще покарам малко на нея, тук ще спусна цялата от горе до долу, няма да правя половината, както обикновено правя. И после ще се заиграя малко с програмата Movavi за стабилизацията, да видя как ще е с хем стабилизация от камерата и иначе от програмата. И после, след това спускане по тая пътека, следва в града, ще отида на парк Юнак, има едни стълби горе на едно баирче, има църква горе. И оттам ще се направя на тренировка по стълби, спускане по стълби. Приятно гледане! Тук тясно е. Готинко. Давайте, всех не стрели. Ha!